Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Започвам с тема, която повдига Димитър Гъдев, който пита има ли ограничения относно апгрейдите в аеродинамиката и в задвижващите системи на отборите през сезона или подобренията са неограничени. Значи, има ограничения по отношение на задвижващите системи, които са много ясни, бих казал дори популярни, като например факта, че трябва да се използват само 3 двигателя с вътрешно горене, определен брой, примерно батериите са 2, комплекта на сезон и всички тези елементи в задвижващите системи, 3 турбокомпресора, мотор, генераторните групи, те са лимитирани като конкретна бройка. И при тях също доста популярни са и наказанията с добавяне на всеки един от тези важни агрегати в работата на задвижващата система. Наказанията са 10 места назад, добавянето на още компоненти в хода на следващите състезания, още по 5 и така нататък. Може би по-интересен е въпросът по отношение на аеродинамиката. Аеродинамичните елементи, промени и компоненти нямат ограничение, чисто формално като брой. Всеки би могъл във всяко едно конкретно състезание да поставя различни аеродинамични елементи и то това се случва. Има ограничения обаче относно използването на аеродинамичните тунели като ограничение във времето, точно определен брой часове, всяка седмица. Също така, преди началото на сезона, дори или в някакъв етап от неговото развитие, но с месец и половина предварителна информация, ако тунела ще бъде променен, да се знае от FIA в кой аеродинамичен тунел и колко часа съответно работи конкретния отбор. По същия начин има ограничения относно изследванията на компютрите, които се правят с прословутите CAD-CAM системи, CFD изследванията, така наречените, за които доста сме писали в разписанието. Те са ограничени като брой гигабайт информация, която отборите използват. Интересно е това, че сега, когато се говори за някакво ограничение на бюджетите, за някакво така рестриктивно използване отново на всички тези толкова важни съоръжения, става много трудно следенето на изследванията, примерно на компютри, на аеродинамичните елементи, много преди да стигнат изобщо до модел, който да бъде изследван в аеродинамичния тунел. Дали тези изследвания, примерно в Мерцедес, не се правят и в други части на компанията? Това много трудно вече би могло да се провери как точно работи отбора на Мерцедес, би могъл да бъде проверяван там, където се намира неговата централа в Великобритания, но дали подобни изследвания не се правят и някъде другаде. Това са част от темите, които сега се обсъждат относно тези нови регулации, които да влезат в сила 2021 година във Формула 1. Така че, ако погледнем към задвижващите системи, там нещата са доста ясни, популярни, броя компоненти, които могат да бъдат променени, са лимитирани, доста ясни са правилата в тази посока, доста ясни са и наказанията. Не съвсем така ясно стоят нещата по отношение особено на CFD изследванията, при които се изграждат автомобилите, по отношение на работата в аеродинамичните тунели като продължителност на време, няма вече това 24/7, което беше на времето. Отборите също имат ограничения, но самите компоненти, които могат да сменят по автомобилите, практически също няма никакъв лимит в тази посока. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.